Аз съм българче и силна майка мене е родила. С хубости, блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче. Обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея, всичко българско и родно любя, тача и милея. Аз съм българче и расна, в дни велики, в славно време, син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе, де България питат ли ме дезората, ме й огряла първи път? питат ли ме дей земята, що най-любя на светът? Тамо аз ще отговоря. Де се бели Дунав лей? Де от изток черно море се бунтува и светлей? Тамо, де се възвишава горда стара планина? Де марица тихо шава из стракийска равнина? Там де вардър през полята мътен лей се и шуми, де нарила грей главата и при охридски вълни. Там де днес е зла неволя, де народа и е мъченик, дето плачат и се молят, се на същият език. Там роден съм. Там де дими днес почиват под земля, там гърмяло тяхно име в мир и в бранните поля. До чукарите Карпатски е стигнала тяхна власт. И стените цариградски треперали са тогас. Вижте Търново, преслава. Тие жални са сипни, на преминалата слава паметници са уни. Българио, драга, мила, земля пълна с добрини, земля, що си ме кърмила, Моят поклон приеми. Любя Твоите Балкани, Твоите реки и гори, Твоите весели поляни, де Бог всичко наспори, Твоите мъки и страдания, Твоята славна старина, Твоите възпоминания, Твоята светла бъднина. Дето и да трая, за Теб мисля и горя. В Теб родих се. И желая в теб, свободен, да умра. Език свещен на моите деди. Език на мъки. Стонове вековни. Език на тая дето ни роди. За радост не за ядове отровни. Език прекрасен, кой те не руга и кой те пощади от хулигатки? Слушал ли се някой досега в мелодията на твоите звуци сладки? Разбрали някой колко хубост Мощ се кри в речта ти гъвка, звънлива, от руинни тонове какъв разкош, какъв размах и изразитост жива. Не. Ти падна под общия позор, охулен, опетнен с думи кални и чуждите, и нашите в хор отрекохате. О, език страдални! Не си можал да въплатиш в теб съзнанията на творческата мисъл и не за песен геният ти слеп за груп братве ще само би лорисал. Той слушам. Се, от как съм на света, Всето и ругателство, ужасно модно. Всето е отклик, ниска клевета, що след те всичко мило нам родно. О, аз ще взема черният ти срам и той ще стане моето вдъхновение и в светли звукове ще те предам на бъдещето бодро поколение. О, аз ще те обриша от кълта и в твоя. Чисти бляск ще те покажа и с удара на твоята красота, а с хулниците твои ще накажа. Опалченците на Шипка. 11 август 1877. Нека носим и още срама по челото. Синила от бича. Следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор. Да висне кът облак в нашия крагозор. Нека ни отрича историята. Века. Нека е трагично името ни. Нека Беласица стара и нови батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, с чупенте окови и дирите стидни, по ни още от хомота стар. Нека та свобода! Да ни бъде дар. Нека. Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде на връх планината, що небето синьо крепи с рамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник огромен, защото в Балкана има един спомен. Има едно име, което вечно живее и в нашата история, като легенда, грей, едно име ново, голямо, антично, като термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът, и на клеветата строшава за О, Шипка! три деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепедно повтарят на бояреват. Пристъпи ужасни! Дванайсети път гъсти орди лазят по урвата дива и тела я стенят и кръв я залива. Бури подир бури! Рояк след рояк! Сюлейман безумни сочи върха пак и вика Търчете, там са раите и ордите тръгват с викове сърдити и Аллах грамовно въздухът разпра върхът отговори с други вик Ура! И снов дъжд куршуми, камъни и дърве Дружините наши оплискани с кърви, пушкат и отблъскват без сигнал без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг повеч мъртъв да положи. По шкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и рът, идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи орловци, като лъвове, тичат по страшни редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, Отпорът е лют. Три дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорят надежда не види и братските орли не фърчат към тях. Нищо. Те ще паднат, но честно. Без страх, кът паспартанци спартанци под сгънта на Ксеркса. Талазите идат всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал тогава столетов нашия генерал Ревна Гороломно! Млади опалченци, венчайте България! Славрови ганци! На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори! При тез думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи, О, геройски час! Вълните намират канари тогаз, Патроните липсват, но волите траят! щикът се пречупва, гърдите остаят! И сладката радост до крак да измрът пред цяла вселена! На то славен ръд! С една смърт юнашка! И с една победа! България цяла сега нази гледа. Той е връг високе. Тя ще ни съзре, ако би бегали. Да мрем по-добре. Няма вече оръжие. Имах е като томба, всяко дърво мече, всяко и камък бомба, всяко нещо удар. Всяка душа плам. Камъни и дърви изчезнаха там. Грабайте телата! Някой си изкряска трупове мъртви фръкнаха за като демони черни над черни рояк, като турят струпалят, като живи пак, и турците тръпнат друг път не видели ведно да се бият живи и умрели, и въздухът цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши като скали твърди, Желязото срещат с железни си гърди и фърлят се с песен в свирепата сеч, като виждат харно, че умират веч. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветния хълм! изведнъж Радецки пристигна с гръм! И днес Йошт Балканът Штом буря за фаща Спомня този ден бурен, шуми и препраща славата му дивна. kato nakoe ek od urwana urwa yi otwek nawek